Хей, момчета, къде сте? Пак ли ни готвите някоя изненада? Его! Момчета! Нипс, какво става? Само аз съм отиде. А другите? Отидоха с Уенди. Всички ли? Всички. Трудно е да не тръгнеш след Уенди, Нипс. Трудно е, питам. Ей, момче! Да. Я се стигни! Готово. Пиратите ни чакат за битка! За тебе винаги. Хайде! Опа! Опа! Ама Хайде! не, не, Кога ще се хващаш? Стига, не опитай пак! Ето ми ще затварям си очите! Опа! Ей, Зън! Зън. Какво е това? Чакай! Чакай, Зън, това не е за теб. Какво искаш да направиш? Искаш да се биеш заедно с нас срещу пиратите? Не, Зън, това не е за теб. Виж. Зън, благодаря ти, че остана с мен. Ей, за малко да те загубя. Моята Зън!